Здравейте! Добре дошли в моето студио. Хайде да направим една кратка тренировка. Фокусираме се върху център на тялото. Ще работим малко за бедра и мост при пилатес. Започваме легнали. Наместете се удобно на постелката или на чергата, както аз. Ще покажа различни вариации за стоте. Започваме с упражнението стоте. Ръцете отиват зад тила и с издишането отиваме в флексия, вдигаме горе гърдите, хубаво извиваме гръбнака, брадичката е към гърди, притискаме коремните мускули надолу. Сега изпъваме ръцете и това е един от най-лесните варианти за да направим стоте. Започваме махове, енергични махове с ръце, за да предизвикаме центъра на тялото да работи още повече, за да контролира движението. Дишаме дълбоко и който иска и се чувства достатъчно стабилен, може да вдигне краката на 90 градуса. Вдишваме 2, 3, 4, 5, издишаме 2, 3, 4, 5, вдишваме. Издишаме. Вдишваме. Издишаме. Хубаво избутваме крака, ако искаме да направим упражнението малко по-трудно на 45 градуса. Вдишваме. Издишаме. Още 2, вдишваме. Издишаме и последно вдишваме. Издишаме и отпускаме. Със следващото издишане отново сме горе в chest lift и флексия на гръбнака, single leg stretch, ляв крак, избутваме надолу, напред, дясното коляно идва към гърдите. Смяна. Издишаме. 3, 4, 5, 6, издишаме 7 и последно всеки един крак 8. Кратка почивка, вдишваме. Продължаваме с ножици. С издишането отново сме горе. Ляв крак надолу, десен крак към нас. Може 2 пъти да избутате бедрата, горното бедро към вас, за да разтегнем. И издишаме. И издишаме. 3, 4, 8 малко. Хубаво разтягаме задни бедра. Центъра на тялото работи. Притискаме коремните мускули навътре. Последно. И долу. Чудесно. Правим последно крис-крос, усукване, горе гърдите. Задръжте десен крак към вас. Правим малко по-лесен вариант. С издишането усукваме хубаво към десния крак. Спускаме долу. И издишаме, усукваме 2, 3, 4, лакти в страни, 5, издишаме 6, 7, 8 и долу. Разменяме краката. Сега левия горе, десния опорен на 90 градуса. Бедрото работи. С издишането усукваме 1, 2. Отпуснете главата в ръцете. 3, да няма напрежение във врата. Дигаме гърдите с коремните мускули. 4, 5, 6, 7. Браво. 8. И сме долу. Чудесно, загряхме коремните мускули. Нека сега да отидем в мост. Ръцете са до вас. Брадичката отново към гърди. Издължаваме врата и с издишането започваме да вдигаме таза нагоре, прешлен по прешлен. Отпускаме коремните мускули, вдишваме. С издишането бавно спускаме по същия начин с артикулация на гръбнака. Отпускаме таза. Връщаме нагоре. Тук дори може леко да преувеличите самото движение на таза, за да усетите как хубаво се раздвижват прешлените. Ето така, отпуснете хубаво таза напред, напред, напред. Сега бавно започваме да вдигаме. Седалището работи. Избутваме таза нагоре, вдишваме с отпускането. Издишаме надолу. Таза напред. Връщаме обратно, прилепяме таза към постелката. Бавно вдигаме горе. Отпускаме.
Хайде, сега ще задържим горе. Избутайте хубаво стъпалата. Притиснете хубаво стъпалата към постелката. Чувстваме се стабилни тук. Ако трябва, ръцете ги сложете на таза. Ще движим краката. Маршируваме. Вдигаме десен. Връщаме. Вдигаме ляв. Връщаме. Десен. Връщаме. Ляв. Връщаме. Десен. Ляв. Последно. Хайде сега правим малко по-трудно. Който не може, продължава предишния вариант. Вдигаме пети и започваме отново да маршируваме за 8. 7. Таза не се движи. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Служете стъпала на постелката и бавно отпускаме таза надолу. Правим още една серия тук. Вдишваме и с издишането бавно горе. Намерете си позиция на таза, която се чувствате удобно, сигурни, стабилни. Сега ще движим цялото бедро. Бавничко вдигаме дясното бедро нагоре, избутваме докъдето можем, стягаме, спускаме крака и в контрашпиц вдигаме. Спускаме и вдигаме. И издишаме бавно. 4. 5. Другия крак работи сериозно. 6. 8. Задръжте пета нагоре. Пулсираме за 6, 5, 4, 3, 2, 1. Отпускаме. Спускаме долу за кратка почивка. Наместваме. Ако трябва, отпуснете бедрата на една страна, след това на другата. Хайде сега правим същата серия с другия крак. Бавно вдигаме нагоре. Краката са успоредни, стъпалата също. Този път разчитаме само на десния крак. Натискаме го хубаво към постелката, вдигаме ляв. Спускаме в шпиц, вдигаме в контрашпица. 1. Не спускайте много крака. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Задръжте горе в контрашпиц. Пулсираме за 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отпускаме долу. Събираме колената към гърдите. Леко масажираме. Бавно отиваме на една страна, за да се изправим. Завършваме с разтягане русалка. Сядаме и на двете седалищни кости. Дясното коляно леко извън постелката, вдигаме дясната ръка, вдишваме и с издишането разтягаме хубаво. Задръжте хубаво таза на постелката, усещаме разтягането в страни, издължаваме хубаво. Хайде сега усукваме. Дясната ръка затваряме към постелката, вдишваме. Извинете, вдишваме тук, отваряме и издишаме. Вдишваме, усукваме хубаво и издишаме. Още веднъж. Вдишваме и издишаме. Отиваме на другата страна и сменяме краката. Вдигаме лявото коляно, седалището е на постелката. Вдигаме лява ръка нагоре. Спускаме хубаво. Хайде сега усукваме. Вдишваме нагоре и назад и издишаме. Хубаво избутайте с двете ръце. Вдишваме. Ако трябва ръце на пръсти, не слагайте цяла длан на постелката. Още веднъж вдишваме и издишаме. Отиваме на другата страна. Разтосваме крака. Поемаме си дълбоко въздух горе. И издишаме. И пак вдишваме, издължаваме гръбнака.
Длани нагоре, спускаме надолу, издишаме. Още веднъж. Задръжте ръцете горе. Със следващото издишане усукваме. Лявата ръка отива върху дясното коляно. Притискаме дясната ръка зад таза. Усукваме хубаво назад. Поглеждаме. Вдишваме. Обратно. Дясна ръка върху ляво коляно. Усукваме. И пак вдишваме. Усукваме. Вдишваме горе. Усукваме. Ръцете са върху бедрата. Надолу отива цялото тяло с седалище на постелката. Не го дигайте. И изправяме горе. Това е моята кратка тренировка за вас. Надявам се, че ви е харесало и ще се видим следващия път. Чао!